Около 10 часа и 30 минути тази сутрин 70-годишен велосипедист пострада в района на пазара. Инцидента бе в непосредствена близост до пешеходна пътека. Първи на мястото на происшествието пристигнаха екипи на полицията, а малко по-късно пострадалият мъж беше закаран в болница. По първоначална информация, опасност за живота на 70-годишният мъж няма. Настанен е в болницата с наранявания и два счупени крака. А ти видя ли какво се случи? Да, човеко тръгна да мине от пешеходната пътека. Той човеко шофьор моментално. Той не го изобщо го виде. И така се случи госпожо. Сега го виждаме. Казаха, че от камиона, под камиона е изваден. Чуха се и твърдения, че товарният автомобил е спрял на пешеходната пътека, за да преминат пешеходци. Когато е продължил движението си с намерение за ляв завой, велосипедистът е преминал неочаквано пред него. Полицейски патрули регулираха движението в района. От пресцентъра на областната дирекция на МВР Кюстендил съобщиха, че причините за пътно-транспортното происшествие са в процес на изясняване. Уведомен е дежурен прокурор.